Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Опитните градинари не препоръчват използването на вода от чешмата за поливане на разсъди, защото съдържа хлор. Можем да се отървем от хлора, като поставим водата в прозрачен съд за 3-4 часа на слънце, слънчева вода, или да престои 2-3 дни на закрито. Това ще позволи на солите да се утаят и хлорът да се изпари. Не се препоръчва да се вари водата за напояване, тъй като по време на този процес водата губи кислород, което има лош ефект върху разсъда. Идеалната вода за поливане на разсъд е стопена или дъждовна, възможно най-близо до естествената среда. Разтопената вода се нарича още снежна вода, а също и жива вода. Може да се получи от топене на сняг или лед, или всяко домакинство има хладилник и когато го размразяваме, може да се използва получената течност. Топението на снега или леда намалява твърдостта на водата, което я прави по-мека и по-достъпна за кореновата система на растенията. Има неутрално ниво на киселинност, която е благоприятна за повечето растения. Съдържа много кислород. Преди употреба държим в стаята за известно време, докато водата се затопли до желаната температура. Може леко да подкиселим водата, така ще бъде полезна за разсъда, като разтворим една кафена лъжичка лимонена киселина, лимонтозу, в 10 литра вода или 2 супени лъжици от оцет с 6% киселинност. Дъждовната вода също е чудесна за поливане на разсъд. Тя е хранителна, защото съдържа малки количества минерали и е леко кисела, с диапазон на pH от 6,5 до 7. При това ниво на pH, водата кара минералите в почвата да се разтварят по-лесно в сравнение с други видове вода. Това е естествено мека вода, не съдържа хлор. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!